Три теми сме определили. Първата тема, можем да кажем, че тя е по-обща. В първата тема ще разгледам изобщо въпроса за създаването, изграждането и запазването на християнското семейство в съвременния свят, като сложа повече акцента върху това какво представлява съвременния свят, за да можем да разберем, че не може да се отговори еднозначно на това как се създава, как се съхранява семейството в съвременния свят. Разбира се, след това следващите два пъти моята представа за тези беседи ще бъде как семейството се отнася към света, християнското семейство как се отнася към света и как света се отнася към семейството. Значи вече двете посоки, двата вектора, в които се осъществява това взаимодействие. Днеска съвсем случайно погледнах един календар, където освен това, че е ден, в който честваме светия апостол евангелист Матей, е и ден на толерантността. Оказва се, че 16 ноември на тази дата през 1996 година, значи 20 години, на Общото събрание на ООН е приета декларацията за принципите на толерантността. Нямам намерение да отбелязваме това, но тук има един парадокс, на който аз по-нататък ще се спра, също както на парадокса за света в света. Като член първи е залегнала дефиницията на това, що е толерантност. И сега ще ви прочета тази дефиниция. Толерантност означава уважение, приемане и разбиране на богатото многообразие от култури в нашия свят, на нашите форми на самоизява и способите за проява на човешката индивидуалност. От тук и ще започнем, защото можем да кажем, че толерантността, именно дефинирана по този начин от Общото събрание на ООН, именно по този начин наложена като една универсална категория, която трябва да характеризира човешките взаимоотношения в световен мащаб и дори в исторически, ако погледнем в перспектива напред, толерантността може би изразява в най-висока степен духа на съвременния свят. От една страна, този дух като че ли има в себе си нещо, което е прихванато, така да се каже, от християнството и същевременно той се различава от самото християнство. Аз по-нататък ще се спра и на този въпрос, въпроса за толерантността, за това какво означава да приемаме и да разбираме. Защо непременно това идва преди всички други човешки ангажименти, които ние имаме към ближните, на първо място това е любовта. Защо трябва да се отнасяме с приемане и с разбиране на неща, които са чужди към нас? И мисля, че този светски дух, който се изразява в толерантността, до голяма степен обърква хората, които и са кръстени в християнската вяра, в православната вяра и същевременно имат и брак, който е църковен брак. До голяма степен не обърква. И аз доста често съм водил, между другото, разговори с хора, с млади хора, с не толкова млади хора, с по-възрастни от мене, за въпроса за толерантността. И всички те ми казват едно и също. Ма как така, ти си против толерантността? Не. Аз съм за любовта. Там, където има любов, винаги има и толерантност. Никога любовта не е нетолерантна. Няма нетолерантна любов. Това е нещо друго, ако няма толерантност. Но там, където има толерантност, вече няма любов. Тогава, когато любовта отстъпи на второ място, когато се постави на второ място. Ето тази разлика, това дава възможност светът и православното семейство да съществуват като че ли заедно, но с една разлика, с едно напрежение между двете неща, което се надявам да изясним от тук нататък. Сега, аз ще започна с това как разбираме света и семейството. Като имам предвид отново да повторя това, че семейството ние го разбираме като християнско православно семейство. Т.е. там, където съюзът между мъжа и жената е скрепен с таинството брак. Това е християнското семейство. Неговата пълнота означава родителите и техните деца. Това е пълното семейство. Бащата, майката, едно, две или повече деца, които живеят при своите родители.
това се разбира под пълно семейство. От тук нататък ние можем да разглеждаме различни варианти на пълното семейство. Тогава, когато това семейство живее при своите родители, т.е. имаме освен родители и деца и прародителите, тогава, когато то живее с братя и сестри, т.е. има и други по кръвна линия или пък по символична линия хора, които изграждат общия дом, в който живеят. Но всички тези варианти, аз в случая няма да се спирам в подробност на тях. Значи, изходната дефиниция, от която тръгвам, че православното семейство, това са бащата и майката, мъжът и жената, които са венчани, спрямо които е извършено таинството брак, и техните деца, които все още не са пълнолетни, не са самостоятелни и нямат възможност сами да се издържат, сами да живеят. Няма повече да се връщам на това изходно определение. Мисля, че то е достатъчно, за да можем да говорим от тук нататък. Какво е пък светът от друга страна? Защото семейството не е в изолация спрямо света. Семейството малко или повече е в самия свят. Можем да кажем като изходно пак определение, че ние приемаме, че светът е сътворен. И това за нас приемане не е някаква хипотеза, а то е истина, която не подлежи на съмнение и ние няма да дебатираме върху нея по никакъв начин. Сътвореният свят обаче има своя структура. На първо място това е мирозданието. Това е физическия свят с неговите закони и с цялата съгласуваност в физическия свят на всички явления, на всички структурни нива, на всички процеси, които съществуват в него. Това е светът в най-общ смисъл. На второ място, освен мирозданието, това е обществото. Обществото съществува и по Божия допустимост от една страна, но от друга страна и поради човешката немощ. Затова, защото поради своята грехопадналост ние сме немощни, ние сме слаби и тогава обществото е необходимо. Необходимо е за нашето съществуване. И в обществото съответно има и структура. Тази структура малко или повече отразява божественото, божествената воля, божествения замисъл. Тази структура показва обществото като съставено от нееднородни единици, от нееднородни същества, затова защото всеки човек е уникален, всеки човек е личност, която е различна от всички останали. Той е самия себе си от тази гледна точка. И следователно не можем да говорим, че обществото е хомогенно, хомогенна маса. Напротив, то малко или повече е в някакви отношения. Дори само в това да вземем, че в обществото живеят различни поколения и те не са с един и същ статут в своето съществуване. Между тях съществуват определени отношения и връзки. Освен това, хората се различават не само по своята възраст, те се различават по своя пол, те се различават по своето място в обществото, те се различават по своите възможности, те се различават по своето имущество дори най-накрая. Така че светът, обществото като един от аспектите на света не е хомогенно цяло. Именно защото той не е хомогенен, затова той трябва и да бъде структуриран. Защото там, където имаме нехомогенно събиране на множество единици, то властва хаосът. За да може да има ред, този ред трябва да бъде по някакъв начин установен. Той трябва да бъде по някакъв начин структурирано. Тази структура на обществото е в хоризонтала на човешките взаимоотношения, там където всички ние сме равни пред Бог, и по вертикала, там където има хора, които имат по-висока степен на отговорност. Тази структурност по вертикала всъщност дава възможност да се проявява едно качество или свойство, което хората притежават и което идва от Бог, което го няма нито в животинския свят и никъде другаде в света и който се нарича власт. Властните отношения, които са по вертикала. Като започнем от най-малките структурни единици на обществото като цяло, каквото е семейство, и стигнем до по-общите организации на обществото, каквото, например, е държавата.
Най-накрая, третият аспект на светът, това е вътрешния свят на човек. Това е човешката субективност. Това, което, пак трябва да кажа, го няма сред другите същества. Няма го сред другите живи същества. Вътрешният свят е изграден на нашата способност, да го кажа, на живата душа, която не е вдъхната от Бог, но чрез която ние сме способни да регистрираме съществуването си. Да установим, че сме ние, да установим, че съществуваме. Да можем да схванем именно това, което е най-важното, че сме. И че това, че сме, ни е дадено от Бог. Тази способност, пак казвам, не е присъща за нищо друго. Всичко друго е безразлично към своето съществуване. То съществува, но е безразлично към него. Човекът е този, който се интересува именно защото може да схване своето съществуване, се интересува от него. Той е причастен към него. Той е заинтересован, хайде така да го наречем, от него. Значи в тази връзка субективният свят на човека, малко или повече, той не е безсъдържателен, той не е кух. В субективния свят ние не сме се едно в някаква зала, в която можем да проектираме фантазиите си, в която можем да реализираме някакви блянове и така нататък. Субективният свят на човека всъщност е онова, което е целият останал свят, но през тази способност на човека да регистрира, да схваща и от тук вече да може да оценява, да може да се отнася по някакъв начин към своето съществуване и съществуването на другите неща. Този свят, субективен, също е, така се каже, от Бога. Не Бог ни внушава какво да мислим, по какъв начин да изграждаме субективния свят, как да подреждаме ценности и така нататък. Тук не е въпросът на внушение, въпросът е на избора на свободната ни воля. Нашия субективен свят го изграждаме ние. До толкова, доколкото ние не можем да променяме външния свят, светът, физическия свят, мирозданието, няма как да го променим. Много пъти в историята можем да видим такива примери, когато хората са тръгвали срещу установения от Бога свят и са опитвали да го променят. Речем, критско-микенската култура, мисля, че беше, където хората откриват възможността да изработват оръжия от метал, от бронз, обаче това нещо предизвика екологична катастрофа. Защо? Защото почват, за да се поддържа температурата, с която може рудата да бъде стапена и да може да се изливат бронзовите оръжия или оръдия на труда. От тук обезлесяването, защото само дърветата са били познати като източник на енергия и на топлина. И същевременно отравянето на атмосферата от оловните съединения, които при обработката на бронза се отделят. Ето го нещо, което човек тръгва да променя в света, тръгва да внася своята промяна, своята корекция в външния свят и от това има своите последици. Или пък да речем 50-те години, когато в Съветския съюз решават, че е безсмислено тия реки големите, Ангара там и останалите се вливат в Северния ледовит океан, е по-добре да се обърнат надолу на юг, и безстои там има разни пустини, да ги напояват тях. И от този инженерен проект, последиците екологични са много големи, ние твърде малко знаем, между другото, за това нещо, но действително това са катастрофални последици е имало. Разбира се, това са само два примера. Могат да се дадат много примери. Факт е обаче, че човек има в някаква степен власт над своя вътрешен субективен свят, но върху обективния свят той не може да има тази власт. И все пак той е отговорен. Все пак този свят му е даден от Бога. От тази гледна точка светът, който ни заобикаля и физическия, и социалния, и вътрешният свят, в който ние чувстваме себе си, схващаме себе си, той е дефектиран. Първо, той е дефектиран от това, че след грехопадението човек всъщност внася със себе си
със собствения си дефект, дефектът е в света. Светът е дефектиран именно от тази немощност и отпадналост на човека, която той има. Който не е вече достоен за рая, не е достоен за Едем, а трябва да изкарва своята прехрана с пот на челото и така нататък, това, което е описано и в сцената на грехопадението, след грехопадението в Библията. Този свят не е само божествена конструкция, но той носи и човешкия отпечатък. Той малко или повече носи този дефект, който човек внася в него. Ето защо тези промени, които светът има в себе си, те не идват от самия свят, от това, което е заложено в него, те идват от намесата на човека в света. И тези, най-общо казано, дефекти, тези последици, свързани с екологията, свързани с преструктурирането на социума, да речем, революциите са такива социални експерименти, които в крайна сметка не подобряват света, както се вижда в историята. Те не го правят по-добър. Те не го правят по-съвършен, защото няма как да стане това нещо. По същия начин, както намести в физически свят, в природата, не могат да променят природата и тя да стане по-добра. Не може да се промени и човешкия свят от намесите на човека вътре в света, от волевото намесване на човека в света. И на трето място, това са и психологичните проблеми, които проистичат от това. Тогава, когато човек сметне, че вътрешният свят може да бъде външен, когато започне да проектира върху външния свят своите случайни, неподредени, неестествени мисли, тогава, когато започва да налага своята воля върху външния свят, тогава, когато опустошава собствения си вътрешен свят с, пак казвам, неестествени за него самия като човешко същество, идеи, мисли, желания и така нататък. От тази гледна точка светът, сътвореният свят, заедно с това, този свят, с който разполагаме, и природата, и социума, и човешката субективност, те са сътворени, те са създадени от Бог, Бог ни ги е дал и същевременно ние сме ги дефектирали. Ние сме внесли някакъв дефект в тях. И този дефект в света съществува. Семейството като съществуващо в света. Сега, за разлика от света, неговата сътвореност, семейство може да кажем, че е благословено. Бог е благословил семейството. Защото не може човекът сам. Нужен му е помощник, подобен нему. И затова ще напусне мъжа, майка си и баща си, се прилепи към жена си. Тоест, това е благословията. Семейството е онова, без което всъщност няма човешко съществуване. Хората не са блуждаещи атоми, които се разхождат и случайно се срещат помежду си, за да изградят някаква молекула. Не е така. Напротив, хората са създадени един за друг, създадени са да създават семейство. Мъжът и жената са за това, да бъдат заедно в съществуването си. И това е нещото, което е с благословението на Бог. Не човек го е измислил брак. Не човек създава семейството по някаква своя приумица. Поради някакъв логически извод, до който стига. Или поради опита си, който има. Нали? Да седне и да каже, я да създам аз семейството, за да мога да по-добре ще ми бъде. Така че благословеността на семейството също трябва да бъде отправна гледна точка. Ние не трябва да смятаме, че семейството е нещо, без което може изобщо да съществува човек. Че то е зададено, то е предвечно, то е благословено от Бог. Проблемът на семейството обаче, също както и проблемът на света, нали, който е свързан с дефектите, които грехопадналият човек така или иначе внася в него, проблемът при семейството е в неговото деформиране. А това деформиране, като пак от гледна точка на това, че семейство е един малък свят, че то е първообраз на обществото като цяло,
Това деформиране идва от извращаване на формата на семейството. И това извращаване на формата идва от това, от допустимостта на това, например, то да бъде непълно. Непълното семейство. Тоест, че семейството може да съществува като семейство, без да нарушава своите функции, без да има последици, негативни последици от това, може да бъде и с единия от двамата родители. Че човек, мъж или жена, може да бъде самодостатъчен. Че той може да изпълнява функциите на другия член на семейството. Че той може да бъде и родител мъж, и родител жена. Второто, тук е много сериозен този проблем, защото това извращаване на формата всъщност е приемане, че това е нормално, това съществуване. Да има семейства, които по тази гледна точка са усъкатени. Защото това е основата. Мъжът и жената. Но жената приема, че може спокойно без мъжа в семейството. Мъжът приема, че може спокойно без жената в семейството. И от тук вече отхлапването на тази основна връзка, която съществува между двамата. На второ място, това извращаване на формата е свързано с еднополовите бракове. Това също е извращаване, защото е казано мъж с жена. Мъж с мъж и жена с жена няма как да изградят семейство. Това вече не е, то е извратено от тази гледна точка, не е извратено от морална гледна точка, защото виждаме, нали, гей движения и така нататък, които се опитват да обяснят това нещо, да го представят като нормално, като естествено и така нататък. Дават се примери с животни и прочие неща. Сега аз тук няма изобщо да се спирам върху цялата тази аргументация, която е нищожна от гледна точка на една здрава логика и гледна точка още повече пък на здравата и правата вяра. То е невъзможно. Това е извратеност на семейство за това, защото всъщност то по този начин иска да се узакони грехът. И нещо повече, нали, той да бъде признат този грех. Това е също една деформация. Виждате, семейството е благословено като съюз на мъжа и жената и същевременно той извращава своята форма, когато мъжът или жената останат сами, по собствено желание, тогава, когато те отделят другия, тогава, когато те решават, че могат успешно да бъдат всички в семейството. Това е когато се създават еднополовите бракове. И на трето място, вече идеята за самодостатъчност. Тя е извращение на формата на семейство, защото почива върху гордостта на човека, върху неговото щеславие. В това, че аз мога да се справя. Дали това е основното предназначение на човека? Той да се справя с всичко и с това, което не му е присъщо. Да не забравяме притчата за талантите в Евангелието. На един 10, на друг 5, на друг 1. Кой колкото може да понесе. Следователно, този, който може да понесе и един, как се оказва последствие, дори и него не може да понесе, което му е дадено, той няма как да понесе 10. Той няма как да бъде всичко. И всички ние сме надарени с единия талант, да бъдем мъж или жена. И не можем нито да отговаряме за 10 и да бъдем, да искаме да имаме 10, нито пък да си заровим таланта и да кажем лош е господаря и зато и там да остане непокътнат, защото няма как да остане непокътнат. Ние не можем да останем непокътнати в света. Това е наобщо казано да очертая тези изходни моменти и представи. Имаме свят, имаме и семейство. Светът е създаден, но заради човека, той така или иначе вече носи и дефектите на човека, защото той е свят за човека. Човек е венеца на
мирозданието, на творението. И поради това той вече със своята падналост, малко или повече, той и внася тази дефектност в света. От една страна е това. От друга страна имаме семейството, което е благословено като съюз между мъжа и жената, и същевременно то е деформирано в тези три посоки. Аз мисля, че до тук е ясно, нали? Това са, как да кажете, не са точно дефиниции, а по-скоро рамка, в която от тук нататък ще говорим. И сега вече, тъй като стана въпрос за съвременния свят, да видим какви са характеристиките на съвременния свят. Аз съм ги разделил в три аспекта. Първият аспект е социалните характеристики. Вторият аспект е идеологическите характеристики и третият аспект са психологическите характеристики на съвременния свят. Става въпрос за света. Точно света, в който ние живеем. И който свят е дефектен заради човешкото присъствие. Социалните характеристики какви са? Ако погледнем исторически, съвременният свят не е много различен от предходните векове и години. Онова, което обаче е тенденция в него, е той да става все по-сложен. Усложняването на конструкцията на съвременния свят е един много сериозен проблем, защото там, където е сложно, там има не просто различни неща, но има и взаимно изключващи, противоположни неща. От какво проистича различието? От къде проистича сложността? Сложност означава съставено от много елементи. Но за разлика от всяко нещо, от една машина, която ние правим и трябва да съберем различни елементи, трябва да ги изработим преди това и да съставим машината от тези елементи, светът е бил прост. Човешката цялост, нали, в семейство, в единство на мъжа и жената е просто. И следователно, за да стане нещо просто сложно, то трябва вътре в себе си да получи някакъв разлом да се получи в него. То вътре в себе си да се разцепи, вътре в себе си да се раздели едно от друго. Но едно цяло нещо, когато се дели, то вече не стои цяло. То няма как да бъде цяло. То малко или повече вече се противопоставя едно на друго. Тази тенденция към сложност всъщност е тенденция към задълбочаване на противоречивостта, на несъвместимостта на нещата, на невъзможността те отново да се деконструират, да станат отново едно цяло. Защото много по-увлекателно да усложняваме колкото се може повече нещата, вместо да ги упростяваме. И действително това нещо, ако погледнем, ще видим в отношение така. Ние обичаме да усложняваме нещата, защото в сложното виждаме някакъв шанс да бъдем прави. За нещо или за това. И не обичаме да ги опроставяме, защото трябва да признаем някаква своя грешка, някаква своя немощ, някаква неправда, в която сме. Тоест да признаем, че сме грешни, че сме греховни. Всъщност, стремежът към усложняване е стремеж към бягане от покаянието. Оправдание на греховността. Това е усложняването в съвременния свят и неговата сложност съвсем не е нещо, което можем да приемем безкритично. И да кажем, какво да направим, такъв е светът. Напротив, на усложняването на света човек трябва да предложи стремежа към упростяване. А как упростяваме? Прошката, нали? Завчера си искахме прошка с началото на поста. В навечерието на поста. Това е прошката, но за да има прошка, трябва да има и покаяние. А за да има покаяние, трябва да има осъзнаване на своята отделеност, на своята различеност, на своята дистанцираност от онова, с което сме били едно цяло. Защото тук има един друг проблем. Там, където е било цяло и се е разделило,
Противопоставило се едно на друго. Там, където частите са станали центробежни, там е много по-трудно да се възстанови първоначалното единство, но дори и да се възстанови това първоначално единство, в него има пукнатина. И тази пукнатина вече е зададена. Затова удържането на единството е важната задача, която човек трябва да изпълнява. Да удържим, да бъдем заедно. Един с друг. Това удържане, и най-вече с Бог, разбира се, това удържане на единството, това придържане е с един друг начин на нашето съществуване, на нашия живот. С това винаги, във всеки един момент, да можем да схванем, че сме положили началото на някаква сложност, че сме се отделили, че сме се противопоставили, че сме се дистанцирали, че сме се резигнирали от другия. Значи това нещо е важно, то е характеристика. И социалният свят, между другото, толерира това нещо. Той става все по-сложен. Все по-сложно става конструкцията, която е. Колкото по-сложна става една конструкция, колкото повече елементи има в нея, колкото повече функции зависят от отделните части на тази конструкция, толкова по-тежка става тя и толкова по-лесно е нейното рухване. Толкова повече дефекти проявява тази конструкция. Ето защо трябва да имаме предвид това нещо, че светът с неговата тенденция към сложност, всъщност ни отдалечава от истинското ни предназначение. Светът се противопоставя на това нещо. Правейки простото сложно, всъщност светът ни отделя от нашето предназначение, а именно да запазваме просто, да се стремим към простото. Защото в простото ние трябва да видим истината за нашето съществуване. Тя е проста. Мисля, че това е една основна характеристика, която предишните светове някакси, или в предишни времена светът не е имал този елемент. Или когато го е имал, тази силна тенденция той да бъде задълбочан, той да бъде развиван, в кавички, разбира се, макар че нали, прогресистски възгледи, нали, които от Хегел насам идват, минават през Маркс и повече, точно това правят. Ето, погледнете диалектиката на Хегел, нали, какво казва. Раздвояване на единното и противопоставяне на неговите части. И от това ново единство на ново ниво, нали, което е по-сложно, то преодолява, то надмогва, то отива на друго ниво и така нататък, нали, по една спирала развитието. И ние живеем в сложния свят и чакаме той да се развие. Имаме себе си в соста и чакаме ние да се развием. На къде да се развием? Развитие означава усложняване, а не опростяване, каквото всъщност трябва да бъде, какъвто трябва да бъде нашия стремеж. Разбира се, сложността поражда втората характеристика на социалния свят, това е отчуждеността. Най-просто казано, отчуждеността, това е процес, при който другото човешко същество от ближен се превръща в чужд. Се превръща в враг, се превръща в някой, който ни противостои, а не някой, с който сме заедно. Това е отчуждението. Впрочем, тук мога да кажа, че може би едно от нещата, които така Карл Маркс има заслуга, е точно описанието на отчуждението, без той да е могъл да влезе в същината му, в това какво представлява отчуждението. И че в човека в някаква степен се провокира това желание да се отчуждава от другия, за да може да бъде самия себе си, нали, както сега се казва. Това на първо място казва, той човек отчуждава от себе си своите жизнени сили. Отчуждаването на жизнените сили от човека е в труда, твърди Маркс. Но аз мисля, че не.
В труда човек може да съхрани своите жизнени сили, защото той там реализира уменията си. Там реализира знанията си и следователно това не е отчуждение. Отчуждението на жизнените сили е там, където човек прахосва тези жизнени сили. И ние тук можем да изброим много неща, в които ние просто прахосваме жизнените си сили. За какви ли не? И емоционални, и познавателни, и какви ли не още, и физически дори. Така че отчуждението на жизнените сили, което е вярно, че ние сме склонни да отчуждаваме, колкото и малко да имаме такива, какъвто и малък ресурс да разполагаме с него, ние го отчуждаваме, като го разпиляваме. А трудът е онова, което малко или повече то не отчуждава, а резултира нашите жизнени сили. Дава някакъв резултат, някакъв плод от усилието. На второ място, казва Маркс, това отчуждаване на жизнените сили се превръща в някакъв продукт на труда. Трудът създава някакъв продукт. Примерно, ние произвеждаме хляб или произвеждаме, да речем, обувки или дрехи и така нататък. И този продукт се отчуждава от нас, като престава да бъде продукт на нашата дейност, се превръща в стока, която трябва да се размени срещу нещо друго. На трето място, ние отчуждаваме този продукт, като го заменяме срещу друг продукт или срещу някакъв еквивалент, наречен пари. И най-накрая ние отчуждаваме себе си от своята човешка същност, от своето предназначение. Пак казвам, като описание, това е удовлетворително. Но не и като съдържание, защото в съдържателен план, мисля, че тук много критика може да отнесе Маркс в връзка с това. Защото той всичко свежда всъщност до икономическите отношения. Нещо, което по-нататък самото това, нещо отчуждаване от човека, от неговата същност, от неговото предназначение. И най-накрая социалният свят, третият елемент, третата негова характеристика, това е неговата секуларност. Сега, това също е едно съвременно, ново и необичайно в исторически план състояние на света. Секуларизация преди модерната епоха, която тръгва от Ренесанса и просвещението западноевропейското, секуларност няма преди това. Езическият свят не е секуларен свят. Секуларен е модерният свят. А това означава и съвременния, колкото и да съвременният свят, да се казва, че е постмодерен. Той е постмодерен, но не като е отрекал модерността, а като е дал една друга посока на въпросната модерност. Когато казваме нещо, че е модерно, имаме предвид нещо, което е ново, но то не е свързано само с новостта. Модерното е онова, което безогледно преодолява или отхвърля, или унищожава онова, което е било утвърдено и жизнено. Легитимността на модерното идва от това, че, видите ли, е изчерпан моделът. Но не секуларният свят, тази симфония на държавата и църквата, която можем да видим в Византия, да речем, то не е нещо, което е отхвърлено, не е нещо, което ожива, то не е модел, който има конкурентно с други модели. То е действително начин на съществуване. И самия процес, пак казвам, наложен от модерната епоха на секуларизацията, е свързан с това. Какво означава секуларен? Най-общо преведено идва от латински език и означава светски. Долу-горе, като кажем, че светът е секуларен, ние казвам, светът е светски свят. Общо взето една тавтология се получава, но не е съвсем така.